Както ви казах, и след сбирката с преца. Един по един. Не може. Използвате ли мутренски подходи вчера в позицията на Чугвия? Чугвия въпроса, казвам. Още ви известихме, когато беше председателствен, колегите какво правят. Това, което те правят, се опитват да го преписват. На тяхната съвест се, това, което се случва в момента, тормоза на всички. Какво се случва от ДПС, господин Певски? Оплашени депутати от ДПС? Току-що 3 минути преди вие да дойдете. Това е изключително несериозно. Чакъров, който звъни и натиска всички и заплашва. Нали? Дори не искам да ги коментирам тези хора. Господин Певски, какво се случва в ДПС? Моля ви, резюмирайте. От нощи до днес сме свидетели на поредица от действия. Моля ви, обяснете вашия прочит. Моя прочит е, че определени хора искат да разрушат ДПС. Според мен е това, което го прочетох, направо не мога да повярвам, че го прави почетният председател. Нали? Аз винаги съм бил за обединение и днес съм за обединение. Който дели партията, си е за негова сметка. Не, колеги, моля ви един по един обаче. Готов ли сте да влезете в война с почетния председател? Аз с никой не вода войни. Аз искам да работим за хората и нещата да се получават. Други хора в момента водят войни. Аз война не вода. Добре, колеги, тук съм един по един. Не, колежки, отговорих ви на много въпроси. Аз няма да отговоря повече. Господин Певски, господин Доган Дерибей ли? Вижте, ако обичате, попитайте му него какъв е. Нали? Това си въпроси към него. Аз ви казах, това, което се случва в момента, не способства никой. ДПС трябваше да бъде обединено. Ние не го цепиме с колегите. Който го цепи? 17 души. Вижте, тези колеги на практика се самоизключиха. Те направиха фракция ДПС 17. Колегите са ги изключили. Две ДПС-та ли ще имаме? Вижте, няма място за по-силен и по-слаб. Всичко, което се случва, не е в полза на хората. Ако се съберат ръководството на ДПС, свикано от почетния председател, вие ще отидете? Вижте, едно ще кажа. Ново начало. Ще ме разберете. А новото начало е санкционирано по закона. Магницки, смятате ли въобще, че сте подходящ за тази...